Ветераните сега, 35 годишни OGs, все още във форма, Калби, 360. Опитахме се плайн граница да направим. Имаме още опити, няма да бързаме, пазим резултата. Не. Та е не сериозна, да я правиш докато спиш. Малко шумам. Тази беше доста сложна наистина. Саша на пай. Мелница. Тая ще си остане много добра малка, като Доминик Уилкинс ще се направиш. Още една изпиши. Последно за организаторите, няма да има. Е, къде са касите с Айран? Искаме снимки. Те ще ги спят заедно. Естествено, за финалисти ще има по една каса. Няма как сега само на победителя. Така да се усикне обаче и за другия финалист, ветеран. Те ще ги спят заедно. Ще искаме снимка за победителя и ветерана по една каса. Айран Мегле Асур. Ягода, горски плод и едно и две. Соленича. Ще тестаме още една забор. Няма препъчване. Ей, Свето! Носим. Ето ги. Заповядам. Ма никак не е лошо, ние тук сме много седри в нашата корпорация.